Имате списък, знаете какво искате да купите, влизате в магазина и след 20 минути излизате с нещо съвсем различно. Защото по пътя ви е хванало окото, кисело мляко, богато на пробиотици и витамин D, сок без добавена захар, бисквити богати на фибри. И накрая количката изглежда здравословна, но така ли е? Не. Маркетинговите стратегии вършат работата си и то много добре, но днес искам вие да станете по-добри от тях. Как? С 3 лесни въпроса, с които ще можете да четете всякакви етикети. Без приложения, без таблици, без нищо. Просто вие, вашето критично мислене и етикета. Започваме с първия въпрос. Колко на брой съставки има? Първото нещо, което правим, когато вземем един продукт от рафта, това е да видим броят на съставките. Правилото е лесно. Колкото по-малко съставки, толкова по-добре. Продукт, който има твърде много съставки, в него е много по-лесно да има излишни захар, мазнини, сол и добавки, от които нямаме нужда. Затова стремете се да избирате продукти с 5-6 съставки. Следващия въпрос е какви са съставките. И тук е важно да знаем горе-долу какво съдържа един продукт, за да знаем какви съставки да очакваме в него. Например, хляба, какво ще съдържа брашно, мая, вода, малко сол и това е. А бисквитите? Какво ще съдържат тези бисквити, ако си ги взема вкъщи, ако си ги направя вкъщи? Ще съдържат брашно, масло, захар, яйца и малко сода. Горе-долу това са 5 съставки. Нека видим какво съдържат бисквитите. Вау! Ето ги. Над 15 съставки. Имаме ли нужда толкова много съставки? Не, нямаме нужда. Ябълката, съставки, ябълка. Лесно. Между другото, колкото повече съставки има един продукт, толкова по-лесно е да изядем повече от него. Ще изядем 6 бисквити, но една ябълка. Изключително важно е да знаем на кои съставки трябва да обърнем внимание. На първо място това са захарите. Захарта може да е под формата на захар, но може да има нейни синоними, като глюкоза, фруктозен сироп, малтроза, малтодекстроза, концентриран плодов сок. Всичко това са синоними на захар. Киселото мляко. На това кисело мляко пише, че има малини. Обаче, реално, вътре в съдържанието пише, че има концентриран плодов сок от малини, който е синоним на захар, както казах. Пише, че има декстрол, манитол и още други подсладители. Имаме ли нужда толкова много подсладители? Не. Какво трябва да направим в такъв случай? За мен най-добрият вариант е да си направим кисело мляко с малини вкъщи. Как? Взимаме си киселото мляко, слагаме си малините или ги намачкваме и може, ако искаме да ни е малко по-сладко, да добавим захар или мед или някакъв друг подсладител. Обаче, когато си го правим вкъщи, ние може да контролираме количеството на подсладителя. Следващата съставка, на която трябва да обърнем внимание, това е солта. Един продукт е богат на сол, когато има 1 грам сол на 100 грама продукт. Струва ли ви се малко? Всъщност, Световната здравна организация казва, че един здрав възрастен човек трябва да приема 5 грама сол на ден. Това е около 1 чайна лъжица сол. А пак малките деца след 2 годишна възраст са още по-малко. 2-3 грама сол на ден. Вече след 6 годишна възраст са 4 грама сол на ден за деца. Но това си е доста малко количество. Повечето от нас ядем доста повече сол. Следващите съставки, на които е хубаво да обърнем внимание, като четем етикетите, това са добавките. Всички ета. Има голяма полемика за добавките. Не всички добавки са лоши. Например, лимонената киселина е 330, няма проблем. Витамин С е 301, 302, 304. Също е добра като консервант. Обаче искам да обърнете внимание на E600-те. Те са подсилващите вкуса добавки. Най-известната е глутамата е 621. На всички ни се е случвало да отворим един пакет чипс и да кажем, ще си взема малко и изведнъж пакета е празен. Това е защото усилващите вкуса добавки спират сигналите ни за ситост. Тоест мозъка не казва стоп. И ние така може да си задем и 2 пакета чипс без да се усетим.
Нещо много лесно като трик за добавките е колкото по-голям номерът на ето е, толкова по-добре е да страним от този продукт. Следващата съставка, на която трябва да обърнем внимание, това са мазнините. Търсете зехтин или слънчогледово олио, а не просто растителна мазнина. Растителните масла, като пише, това са ефтини, рафинирани, преработени мазнини, които нямат никаква хранителна стойност. Също така обръщайте внимание за трансмазнините. Хидрогенирана, частично хидрогенирана мазнина, всичките трябва да се избягват. Тоест, ако има продукт, на който пише транс или хидрогенирана мазнина, по-добре я оставете отново на рафта. И така стигнахме до нашия трети въпрос. В какво количество са съставките? В етикетите съставките са подредени от най-голямо количество към най-малко количество. Тоест първата съставка, която пише, е в най-голям процент в храната. Например, ако си купуваме гуакамоле, първата съставка трябва да е авокадо. Или пък какао. Какаото, първата ни какао на прах, първата ни съставка трябва да е какао. И съм си подготвила какао. Така. Първа съставка захар. Втора какао. И така нататък. Трябва ли да е така? И след това има различни витамини. Трябва ли да е така? Не. Тук маркетинга работи много добре, защото на корицата пише богата на витамини или с 25 витамина, защото това е малко по-стара опаковка, в новите пише с 25 витамина. Какво става? Защо тогава продуктът има 80% захар и пише витамини? Всъщност точно това е маркетингова стратегия. Защо? Защото витамините, и като пише, че има витамини, вас ви успокоява, производителя съвестта му е спокойна, а те не трябва да е така. Много продукти правят едно и също нещо. В смисъл, фитнес продуктите, здравословни продукти, дори детски продукти, с които имат опаковка, с която да вдига вниманието на децата, или пише с витамини, или пише богата на фибри, или с храносмилателни стойности. Това не е така. Това е маркетингова стратегия. Защото после накрая обръщаме продукта отзад, четем съставките и няма нищо фит в тях. И няма нищо здравословно. Първата страна на опаковките, както и тази, първата страна на опаковките е малко, кажи ми с какво ще се похвалиш, за да знам какво ти липсва. Защото виждаме тази ябълка, нали? Има ли етикет богата на фибри и богата на витамин С? Не. Защо? Защото ябълката няма нужда от това. Няма нужда да се хвали. Ние знаем какво има в нея. Не се подавайте на маркетинговите стратегии. Нещо лесно свързано с количеството на съставките. Четете поне първите 3 съставки. Първите 3 съставки, това са основата на продукта. След това останалото е малко като гарнитур. Добре. Какво ще стане, ако си купувам преработени продукти? Има ли преработени продукти, които са полезни за мене или няма твърде много съставки? Да, има. Като консервите риба тон, скумрия, сардини, като цяло всички консерви риба. Стремете се просто да купувате тези, които са в зехтин, а не просто в растителна мазнина. Или пък според мен най-добрият избор е тази в собствен сос. Ето тази тук. Собствения сос, което изцеждате соса и вече може да си слагате зехтин или да си направите някакъв сос вкъщи. По този начин контролираме малко повече мазнините. Също така консервите на худ, боб, зелен фасол, те също стават, само че все пак четете етикетите за всеки случай. Например, тази има на худ, вода, сол, е 330, който е и антиоксидант, което е чудесно. В смисъл, продуктът идеален. Спестяват време. Също така има трошии, които са много добре. Какво трябва да търсим в трошията? Ако е трошия от кисели краставици, значи краставици, вода, сол, оцет. Чудесно. Доста от трошиите на пазара съдържат и захар. Просто гледайте захарта да не е една от първите 3 съставки. Освен това, замразените плодове и зеленчуци, тъй като индустриалното замразяване е много бърз процес, там почти няма загуба на хранителни вещества и витамини и минерали. Всички тези продукти реално улесняват живота ни,
Доста от тях са ефтини и спестяват време, което е чудесно. Така, с какво трябва да останете? С трите въпроса. Колко на брой са продуктите, какви са продуктите и в какво количество са продуктите. И не е нужно да е сложно или да е перфектно. Ако ви се ядат бисквити, вземете си бисквити. Обаче не се залъгвайте, че това, че пише дижестив или богата на фибри, означава, че е полезна за нас и за храносмилането. Даже доста от етикетите, за да не ги съдат, пише. Мисля, че и на тези пишеше. Само секунда. Като етикета прилича на роман, ходи ти да разбереш какво е. Така. Думата дижестив не означава, че продуктът има храносмилателни свойства. В смисъл, пише си го на етикета. Обаче кажете ми, кой ще прочете всичките тези етикети с толкова малки букви? Така че внимавайте, не всичко, което чуваме е истина, не всичко, което казват по телевизията трябва да го приемем за чиста монета. И не всички опаковки са направени ясно, за да може ние като консуматори да ги взима. Обаче, това, което са задължени в цяла Европа, това е да сложат съставките правилно, да казват, ако има алергени. Много хора взимат един продукт и гледат килокалориите. Килокалориите са окей, няма проблем. Обаче, хранителната стойност на продукта не е най-важното нещо. Най-важното нещо са съставките на продукта. И това са 2 реда макс на продукта. А пък ако са повече, въобще няма смисъл да си взимаме продукта. Затова, това, с което също много искам да останете, освен с трите въпроса, е да избираме повече пресни продукти. И когато избираме продукт с опаковка, просто за секунди да обърнем и да видим съдържанието. Не хранителната стойност, а съдържанието. Това става за по-малко от 15 секунди. С това ви оставам. Пожелавам ви един прекрасен ден и до следващия път.